Отворихте Google и написахте какво е биткоин. А може би приятел ви изпрати линк до този клип. Каквато и да е ситуацията, се чудите в момента какво е биткоин. Може би вече сте чували, че е измама, че е пирамида. Не, от другите, от малайските пирамиди. Че с него се купуват наркотици, че само престъпници го използват. А всъщност, биткоин е криптовалута. Добре. Нека да направим стъпка на Сари. Нека първо да говорим на въпроса какво са парите. Парите са репрезентация на стойност. Аз върша работа за теб, която ти цениш и ми плащаш пари за което. А после аз мога да използвам тези пари да платя на друг за неговите услуги или продукт, който той вече е произвел. Парите са и форма на доверие, защото аз трябва да имам доверие в тях, че когато го приема, после някой друг ще ги приеме за неговата работа. През годините различни неща са използвани за пари. Най-известният пример за това е златото. Златото е пример за добри пари. То лесно може да бъде разпознато, че е истинско злато, не старее и не корозира и има много дълга история на разпознаваемост като пари. Трудно се добива ново злато. Изисква много ресурси, за да изкопаеш още злато от дълбините на планетата. Но пък златото трудно се перенася и трудно се разделя в малки количества, което означава, че, например, трудно би било да се купиш едно кафе с злато. И така са дошли на бял свят хартиените пари, които са били на 100% разменяеми с злато, което стои на склад в банк. Това се нарича златният стандарт. Но през 1971 година идва край на златния стандарт. Вече хартиените пари не са подкрепени от злато, складирано някъде. От тогава насам работим с хартиени пари, които сами по себе си нямат стойност. Те биват подкрепени от правителствата, на които принадлежат. Съответно, жителите биват задължавани да се плащат данъците в тази валута, а принтирането на нови пари бива контролирано от Централна банка. Ако прекалено бързо принтираш нови пари, това може да доведе до хиперинфлация. Зависимост от това на каква възраст е, може би помните, може би не, но всъщност в България е имало много голяма инфлация 91-а година и после отново 97-а година. През 97-а година месечната инфлация е достигнала 242%, което е равно на 4,19% дневна база. Това означава, че всички цени са били удвоявани на всеки 17 дена. Представете си да отидете до магазина и хляба да струва 1 лев. До края на месеца хлябът вече струва 2 лева. Като цяло темата за инфлацията и твърде много принтиране на пари заслужава свое видео, така че такова ще последва в последствие. Но да се върнем сега на биткоин. През октомври 2008 година анонимен потребител с псевдоним Сатоши Накамото публикува документ, в който е описано как работи нова интернет криптовалута, наречена биткоин. Разликата между биткоин като система за плащане и една банка е, че банката е централизирана, както коментирахме по-рано, докато биткоин е децентрализиран. Това означава, че няма никой отгоре, който да решава коя транзакция да премине и коя не. Ако тя е валидна, ако ти имаш парите и иска да ги изпратиш на някой друг, то това бива разрешено. Всички акаунти са публични, им се вижда баланса и техните транзакции, което означава, че биткоин е псевдоанонимен. Никой не знае истинските ти имена, но ако някой ти има адреса, може да види кой друг адрес е получил биткоин от теб и ти откъде си получил твоите биткоини. Интересен факт е, че когато транзакциите не са публични, както е при банките, някои хора си перат парите. В смисъл, нали, вкарват сегашите в пералната и забравят да си извадят парите от джобовете. И някои хора изведнъж имат по-чисти пари, отколкото всъщност са били преди това. Нали, мои са ги изцапали с кетчуп и други неща. И така банките, когато си правиш акаунт, искат да имаш лична карта, съответно да си минимум на 14 години. Искат да им дадеш личните си данни, три имена, адрес, телефон и така нататък. При биткоин нов акаунт се прави с програма, която не те пита никакви лични данни. Всеки може да се направи акаунт. Дори ако искаш, може да направиш такъв на своето куче, котка или какъвто и домашен любимец да имаш. За да изпратиш или получиш пари с биткоин, не е се нужно просто да имаш инсталирана програма на своето телефон или компютър. По-рано говорихме за инфлация и за това как прекаленото принтиране на нови пари може да доведе до хиперинфлация. При биткоин създаването на нови такива се нарича копаене. Това идва до голяма степен заради златото, тъй като биткоин е създаден по начин, който да наподобява как работи златото.
а на всеки 4 години количеството нови биткоини, които се изкупават, се намаля наполовина. Докато принтирането на нови пари от рода на левове, долари и евро е нужно просто натискането на един бутон на една клавиатура, тъй като сега 99% от парите са дигитални, то за създаването и изкупаването на нови биткоини е нужен скъп хардуер и много електричество за извършване на работа. На въпросът каква точно е тази работа, отговорът е сложен и обвързан с това като цяло как работи биткоина на техническо ниво, но лесният за разбиране отговор е, че компютърът решава математически задачи. На всеки 10 минути един компютър в целият свят стига до правилният отговор на математическата задача. Съответно, наградата за това начинание е новоизкопаните биткоини, които отново напомням, в началото са били 50, после се сменят на 25, след още 4 години биват отново отразени на половина на 12,5. Благодарение на тази архитектура, биткоина никога не може да има хиперинфлация. И така в последствие, през 2140 година е изчислено, че произвеждането на нови биткоини ще приключи. Тази много дългосрочна прогноза е възможно, защото биткоин е софтуер, е код, е протокол. И съответно колко нови биткоини ще бъдат произведени, решава кодът, а не политици. В момента вече съществуват в обращение 18 милиона биткоина. Изчислено е, че количеството биткоини, които някога ще съществуват, е 21 милиона. Интересен факт е, че днес по света има 50 милиона милионера. Това означава, че ако всеки един милионер иска да притежава просто един биткоин, това е невъзможно. Да използваш биткоин има и своите рискове. Когато парите ти не са в банка, на която можеш да се обадиш по телефона, ти си сам за себе си банката. Носиш 100% отговорност на това къде пазиш паролата за акаунта си. Ако си изгубиш паролата, няма телефонен номер, на който се обажи да кажеш «Ало, биткоина ли е?» Докато твоите левове може да не бъдат разпознати и приети в Германия или в Англия или в, дори в нашата съседка Гърция, то биткоина не разпознава граници на държави. Биткоин съществува в интернет и хора по целия свят ползват един и същи биткоин. Ако хванеш самолет и искаш да пресечеш границата с 1 милион долара в биткоин, всичко, което трябва да направиш, е да помниш паролата си. Не е нужно да ги декларираш, никой не може да провери колко биткоина пазиш в главата си във вид на паролата за твой акаунт. В следващите видеа ще дискутираме различни въпроси, обвързани с криптовалутите и като цяло парите. Например, как точно се купаят биткоини, какво е блокчейн, една от технологиите, използвани в биткоин, откъде можеш да си купиш биткоин, какви други криптовалути съществуват. Ако това кратко обяснение за парите и какво е биткоин ви е харесало, може да цъкнете на канала да разгледате какви други видеа вече са качени. Ако смятате, че съм пропуснал нещо много важно, моля напишете го в коментарите, за да могат други българи, попаднали на този клип, да прочитат и да се образоват по темата за криптовалутите.